Ало, добър вечер. Вие сте в Треска за злато. Иво Танев. Да. Ало, добър вечер. Добър вечер. Във вас е Треска за злато. Да. Сега вие сте на ход. Наляво, надясно? Наляво. Така? Надолу или нагоре? Нагоре. Надясно или надолу? Надясно. Така, вие стигате до най-върховния смет. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. Аз съм Иво Танев от Треска за злато. Да? Вие ли сте? Фатме? Фатме каква? Вие ли сте Фатме? Не съм Фатме. Има такъв Фатме, но не знам каква Фатме търси. Юсеинова? Да? Вие ли сте, госпожо? Не съм аз. Тя е възрастна жена. Моля? Възрастна жена, викам. Ще участвате ли вместо нея в Треска за злато? Ами ще участвам, защото трябва, но... Може ли по-бързо да участва в играта? Смисъл база ли? Няма значение. Не. Надясно или наляво? Ами... Надясно. Така... Надолу ли? Надолу. Да. Надясно или наляво? Но по телевизията няма Треска за злато. Това е на запис, госпожо. Моля? Това е на запис, няма значение. Да. Надолу или нагоре? Ами надолу. И вие печелите джакпота от 3 милиона 597 хиляди лева. Как така? Госпожо, вие сте голяма късметлийка днес. Как така? Моля? Не мога да повярвам аз. Сериозно ви говоря, госпожо, обадете се на BTV. Поздравете по телефон. Но ние не сме забавили защо как... Не мога Госпожо, вие играете от името на Фатме Юсеинова. Да, Юсеинова. Моля? Тя е звъняла? Не е звъняла Фатме Юсеинова. Тя е звъняла. Моля ви, тук всичко си пише. Ами, я кажете егенето. Моля? Егенето кажете. Егеня няма, не се е казала егенето. Как така? Поздравете по телефонната линия. Че нямам време. Поздравете който искате. Но не мога да разбера. Някаква грешка има като си ли, не знам. Госпожо, поздравете който искате по телефона. Печелите... Тук що печелите 3 милиона 957 хиляди лева. Ама не мога да повярвам, аз... Такъв е живота, дами и господа. Едни печелят, други губят. Ало. Ало, Ало. бедрието? Моля? Бедрието? Да, кажи. Ами аз съм Мюмюн. Моля? Аз съм Мюмюн Хасанович. Ало. Ало. Ало, казаха ми, че тук продават и ябълки. Ябълки ли? Да. Ще пратиш баща си за ябълки. Моля? Баща си прати за ябълки. Ама той отиди за сливи. Моля? Той отиди за сини сливи. Отиде ли? Да. А майка ти къде е? Майка ми отиди за такова, за пъпеш. За пъпище ли отиде майка ти? Да. Добре. Като се върне, майка ти кажи, ще пратя моя мъж с една голяма краставица първо при майка ти, тогава с баща ти ще дойде. Ама с краставица или с банан? Ти върни се прескача на Дунав мосе, пишлеме. Защото те знам кой си мислимо, ще ти щупя кокалите аз на тебе. Те, Айде, педерас такъв. Ало, Да. Сталин търся, бе. Кой? Сталин, бе. Сталон ли? Сталин, бе, Сталин. Не, няма такъв. Как да няма, бе? На кой телефон звъни? Ти да не си онука, бе. На кой
телефон звъните? 44, 30, 24, бе. Да, Ама, какво търсите? Сталин, бе, Сталин. Сталев. Да, бе. Няма такъв. Ма той да не е пракора, той беше пракора на дядо ти, бе. Дал ми и Пенчо Друмен. Същия, бе. Ама той го няма таки сега. Къде, бе? На Лози. А ти на кога си, бе? На внука му. Аз нали казвам, че си унука, бе. Сега е на Лози. Ама ти ко правиш, бе? Аз съм те виждал като беби, бе. Не знам. Тук гледам телевизия. Вече не лапаш близалки, той, но и. Не. Вече трябва да лапаш бубия. Айде, сега. Иван Сомов? Момент. Моля. Ало, Да? Соме, ко правиш? Кой се обадил? Аз съм, бе. Штуката. Кой? Штуката. Кой се обажда, бе? Штуката. Ало. Да? Взимаш уни и тръгваш по пета надясно. Ама ако... Вземаш го и тръгваш, не искам да се разправяме. Ама на кого се обаждаш? Вземаш петия в третото и като тръгнеш назад и се получава точно отдясно на ти. Чакай, на кого се обаждаш? Абе сега... Иван там. Какъв Иван бе? Йорданов, бе. Извинявайте, нямам... Ама ти го вземи и тръгвай, защото няма време. Ама... Айде, аз те чакам там от третото настрани. Ей, да се ебеш майка си, защото съм на 63 години, пари се еби майка си и не се подигравай. Сега отварям телефона и ще видя откъде ще се обади с полета. Ало? Ало! Да? Да! Бабо! Аз съм Стилян, бе. Кажи. Какво правиш, ма? Не си Стилян, сега ме разигравя си като и хлопта. Моля? Ало! Да. Не ре, бедрието. Откъде си бе? Кой си ти? Аз съм Мимин, бе. Кой ми си? Мимин Алтунов. Мога ли аз да ти се ростата? А? Мога ли да ти се ростата? Можеш? А? Да. Кажи, мога ли да ти се ростата? Еми хубаво. Кой си ти бе? Откъде си? Мимин, бе. Да ти се ростата, простак. Вер там? Мимин. Ало. Ало. Да. Бедрето там ли е? Тук е, бе. Искаш ли? Да. Да, че го набутам, не щеш ли? Не. Щом не щеш, айде. Добре, дай ми. Ало. Да. Тишо там ли? Кой? Тишо. Имате грешка. Моля. Имате грешка. Няма такова. Не мога да ви чуя. Няма такова лице. Казах, няма такова лице. Кой ме търси? Кой пита? Аз съм Цецо. Кой? Как се казва ти? Цветомир. Ама няма такова дете тук. Ама Тишо там би трябвало да е там, защото ми даде този номер и каза при първа възможност да му се обаря. Ама няма бе. Защото ми каза като му таком и той да ми каже да му се обаря. Пък аз като един път му звънех, той дигна, ама си мислех, че няма да е той. Откъде се обаждате? От нас, бе. Къде от вас? От нас, бе, от София съм. Той ми каза, че от Русе е там, нали, и като отида там да му се обаря. Ама кой ви каза? Тишо, бе, Тишо ми даде този номер и вика, обади ми се спешно, защото нали трябва да отидем там двамата и да го видим. Ама нещо. Ама имате грешка. Няма, що трябваш да ми се обадя, пък аз чаках, не ми се обади и му казах. Викам, аз ще се обаря и той вика, добре. Добре,
Ама не знам, защо те се получи, ама де да знам, нещо телефона. Имате грешка, няма. Ама защото мисля, че телефона нещо се е прецакал тук и Може би нещо. да, Нещо му е, нещо там стана, защото си мислех, че ще се обари, обаче аз там като му звъннах и той си помисли, че някой друг и обаче не е. Имате грешка, още веднъж повтарям. Няма да... Ама той беше ми казал, че има съквартирантка там. Няма бе. Да не сте ви съквартирантката там, защото той един път ми разправя за нея каква била там тюми. Защото аз един път там му се таковах, той каза там съквартирантка. Няма такова нещо, няма, има грешка. Ама Тишо Бурмов се казва. Моля? Тишо Бурмов. Да, разбрах, ама няма. Ема той беше казал, защото вика, мога пък да се обади жена има от чистачка, пък може да е тя, не знам се. Имате грешка. Ама значи Тишо го няма, защото аз мъчих да се обадя, ама той никакъв не дигна.